И така, здравейте, днес ще покажа да се изтеглите Texture Pack на Minecraft и да играете с него. Ще го включите да играете с него. Така, влизате в този сайт. Ще го има в описанието. И си изберете Texture Pack. Ето, ще избера аз. И така, давате надолу и натискате Download. И ето, тук ще почне да ви се тегли. Ето, натискате Download тук. И почва да ви се тегли. Окей, знаете ли какво? Аз този Texture Pack ще го откажа, защото така много зарежда. Не, просто първият ми Texture Pack беше такъв и за това. Ето ще изтегля този. Ето. Малко само такива ли има? Така. И сега. Аре този. Сега този ако стане. Ето. Окей, 25, но то ще стигне по-бързо. Влизате в Minecraft. И влизате в опциите. Влизате в ресурс Pack и Open Resource Pack Folder. И като ви се изтегли, правите ето така. Чакайте да се отвори. Аз имам 4. Сега ще станат 5. Ето. Така, само че взимате ето така и го премествате тук. И ето го Texture Pack. Така. Тук, като сложите Texture Pack, тук, първо като отворите, като натиснете тук, ви се отваря тази папка. Като ви се изтегли, го предърпвате до тук. И като го предърпвате, излизате от папката. Няма значение да я оставите на също. Натискате Done. И пак ресурс пак. И сега ето го Texture Pack. Ето Done. Няма смисъл да ви демонстрирам, защото вие където искате да влезете, вече сте с Texture Pack. В сервер навсякъде. Синглплеер. Ето вижте, менюто как се промени. Ето може да влезете тук, в сервери и като влезете в сервери всичко е различно. Така, това беше от мен. Чао YouTube!